Виждал ли си лицето на човека, който е направил най-известната карта Counter-Strike? А знаеш ли на колко години е бил тогава? Става дума за Дейвид Джонстън. И ако не знаеш, Counter-Strike първоначално тръгва като мод за Half-Life още през 1999. Тогава на играта й трябвали нови карти, в които играчите да се бият, и точно тогава започва историята на Дейвид. Още от малък той се запава по мапмейкинга, първо с Wolfenstein 3D, после с Doom, а след това с Team Fortress. Проблемът е бил, че тогава много от инструментите за правене на карти били платени и той не можел да си ги позволи. И после излиза Half-Life и идва с безплатен Map Editor. Малко по-късно излиза и Counter-Strike Beta, което дава още повече възможности за създаване на карти. Дейвид прави първите си CS карти, натрупва опит и постепенно навлиза в полезрението на разработчиците. Те дори го канят да направи официална карта за играта и му дава достъп до Custom Textures. И тук идва лудото. Когато прави тази карта, Дейвид е бил само на 16 години. Идеята му идва, докато се прибира от училище и вижда визия, вдъхновена от пясъчни и пустини среди. Това го надъхва толкова много, че сяда и започва да прави картата в този стил. Така се ражда Dust. Играчите харесват страшно много, особено защото въвежда bomb planting вместо обичайното hostage rescue. После общността иска още. И така се появява Dust 2. Последвай FPS Boost за още такива истории.